Това може да бъде изтрито. Така. Изпомпва. Здравейте и добре дошли в моята импровизирана лаборатория. Тук аз ще ви показвам как да направите козметика в домашни условия, като съм подбрала суровини, които да бъдат лесно достъпни за вас, рецепти, които да бъдат максимално опростени, които ще бъдат само единствено за домашни условия, не са приложими за производствени такива в никакъв случай, но за недомашни условия мисля, че това е много улеснен, много добър вариант, в който вие можете сами да създадете продуктите, които използвате. Ако харесате това, което правя, дайте палец нагоре, станете ми абонати. Така, днес ще ви покажа как да си направите сами вкъщи пяна за измиване. За тази цел ще ви бъдат необходими една бехерова чаша, стъклена бъркалка, спринцовка, кухненска везна, вода трапезна, хиалуронова киселина, розова вода и за пав или повърхностно активно вещество или пенител. Ще използвам моите любими колкоглюкозиди. Така, ще започнем с измерване. Трябва да добавим колкоглюкозиди 20 грама. След като измерим точното количество, добавяме вода, която ще е 59 мл. Добре да имате измерителен цилиндър. Не знам дали лесно биха се намерили, но мисля, че ги има по някои сайтове, така че следващия път ще ви покажа рецепта с измерителен цилиндър. Много по-лесно си стават измерванията. Разбъркваме до пълно разтваряне на колкоглюкозида във водата. Разбъркването става с бавно разбъркване покрай стените, котвена бавна бъркалка. Трябва да видите как колкоглюкозида се разтваря абсолютно напълно, да не се вижда в водата. Сместа да стане абсолютно напълно прозрачна. Колкото повече време се бърка, разбира се, толкова по-добре. Днес ще направим 100 мл от този продукт, който ще хидратира, ще отмива кожата и ще омекотява. Няма да има дразнение. Няма да има изсушаване. Един съвсем лек продукт, измиващ. Така. Добавяме и розова вода, 20 мл. Разбира се, вие може да си харесате някакъв друг тип вода, примерно лавандулова, от лайка, която е да изберете, няма да сгрешите. Зависи какъв проблем искате да си коригирате или пък ви харесва като аромат. Може да направите и микс от води, но тогава ароматът ще стане доста интересен. Така че препоръчвам вида вода, който използвате, да е един. Ето става абсолютно прозрачно. Така. Добавяме хиалуронова киселина 1 мл. Сега в случая това е с капкомерче, което трябва да бъде примахнато. Понеже няма как да измерим с него колко милилитър хиалуронова киселина слагаме. Така. Така. Измерваме с принцовката 1 мл хиалуронова киселина, която е изцяло водорастворима. Добре е да затваряме веднага суровините, които използваме, за да предотвратим тяхното разваляне или замърсяване. Разбъркваме. Докато не видим, че абсолютно всичко се е разтворило. Може да измивате дори ако имате поставени изкуствени мигли. С този тип пяна може да правите измиване и на миглите си. Няма да раздразни окото. Така че мисля, че е един мултифункционален продукт. Взела съм опаковка с помпа пяна. Това е много важно.
Изсипваме съдържанието в опаковката. И изпомпваме. Ако ви е харесало това съдържание, моля харесайте, коментирайте, ако искате да има още такива видеа. Последвайте ми и станете абонати. До нови срещи!